بشهر 7 سير لامري واخلوك ده تملي ثانية في كاخو كاولي. السلام عليكم. Включвам се днес, за да обявя отново в отделно видео конкурса за наизостяването на 99 имена на Аллах за деца до 15 годишна възраст. Могат да се включват както момичета, така и момчета. Моля да ми изпратите вашите видеа до края на Рамазан и ще изтеглим 3 имена, 3 деца, които ще спечелят награди. Една награда от 50 лева и 2 награди от по 20 лева, като ще изтеглим печелившите третия ден от Байрам. Така че ще ги зарадваме и с малка награда, иншалах, някои от тях. А иншалах, Аллах да награди тях и техните семейства, и техните родители, и тези, които им помагат, за да ги наизостят тези имена на Аллах, с най-високите степени в Дженет Фирдеус. Също така искам да ви напомня, че курса за Рамазан ще започне от 8 април в моята група, която е само за жени и за която ще сложа линк заедно с това видео, иншалах. Очаквам ви там. Ще продължи 5 дни, като за 5 дни се надявам да ви кажа всичко необходимо, за да имаме един прекрасен месец Рамазан, изпълнен наистина с много ибадети за Аллах Субханаху ва Тааля, и се надявам този месец да заслужим Аллах да ни опрости всички грехове и да ни дари с дженет степента Фирдеус. Също така последният ден от този курс ще бъде включване на живо, където ако все още имате някакви въпроси, ще може да ги зададете и иншалах ще се опитам да ви отговоря. Така че очаквам ви и в групата, която е само за сестри. Заповядайте, включете се и иншалах ще бъдем заедно там. Ассаляму алейкум, рахметуллахи ва баракатуху.